Здравейте! Днес ще ви покажа как да направите някои капани на Майнкрафт. Правите 3 нагоре и слагате пистани в квадрат. Квадрат или в каквато си друга фигура искате. Зависи да го правите както трябва. И сега. Тук правите 3 нагоре. Във всеки ъгъл правите 3 нагоре. Извинете ме. За да не могат да се измъкнат после тези, които искат да ви грабят, като сложите примамката. Така го правите, за да не могат да се измъкнат. Слагате копчетата тук, около пристаните. Слагате таван, за да не могат да литнат, ако си админ. Ако има админ, се хвани в капана. После трябва да имате някакъв ненужен ресурс, където другите много го искат, за примамка. Аз ще сложа златни купчета. И тук, например, аз съм някой бандит, влизам, взимам ги и се опитам да излезна и ето виждате, че не може да излезне никак. Трябва да бъде обаче защитен капана. Сега ще ви покажа една картечница, където може моментално да убие човек. Взимате диспенсъри, търчови, какъвто друг материал искате, само да е някакво застроени такива. Редстоун и редстоун репитър. Така слагате 2 и на тях слагате 4 търча. Имате редстоуна, слагате го отгоре, тук и тук. Така го правите. Колкото си искате. И тук правите едно отделно и слагате на него една ръчка, за да контролирате, когато искате да го спреете или да го пускате. Отново. Тук слагате репитъра, тук е един търт също, тук пак репитър слагате, тук си слагате диспенсъра и взимате стрели и ги слагате в диспенсърите. В диспенсъра и ето как работи. Колкото по-нависоко го сложите в диспенсъра, толкова по-надалече ще изстрелва стрелици. Сега ще ви покажа един друг капан, където не е сигурно дали много хора ще хванат, но все пак да го покажа.
взимат тия материали и започвате да го правите. Тук слагате две тъмътъта и го закривате. За да не го видят, иначе няма да могат да се хванат. И ето. Пускате го, той го изчаквате да се дърди, гърми, той пада и умира, естествено. Или пък ако живее по случайно, ще остане в дупката. Няма как да може да излезе. Сега ще ви покажа още един лесен капан за правене. Взимате прозорците, правите една дупка. Така. Пак редстоун трябва да взема. Свързвате го така, че да работи. Да работи и ето отваряте го и го затваряте. Сега ще ви покажа как да ще заловя някое прасе. Или там кошка. Айде прасе да бъде. Ето го прасето, той е влезло. Отваряме го и той вече го няма. Изчезват. Това беше от мен, дано да съм ви помогнал. Довиждане.